Здравейте хора! Това клипче, както сте видели, е New Name. Да, защото ще си кръщавам името по друг начин и на лищенца, малки, ще такива лищенца, т.е. ще ги срежа. Вие трябва да ми кажете долу в коментарите няколко имена, ако трябва един човек да ги каже, аз да ги запиша, ще си изтегля едно име и така ще се казва каналът ми. И да, защото не можех да ви го кажа по друг начин, тъй като вие винаги, което го кажа в края, все едно не съм го казала, затова трябваше да си направя отделно клипче. Моля ви наистина, говорете по темата долу в коментарите, защото ми е много важно да кажете някакви имена, които на вас ви дойдат на акъла, за да ги запиша на листчето. И да, ако трябва да са на английски, на български, някакви други, не знам. Просто да са някакви имена, които на мен може да ми харесат, които познавате стилът ми. Вече да се надяваме. И това беше от мен. Надявам се да изпълните това, което съм ви помолила. И ще се видим в следващото клипче. Чао!